как се работи. Отваряте си Wi-Fi настройките, включвате Wi-Fi, изчаквате да се заредят мрежите, свързвате се с халогените. Паролата е 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Изчаквате да се свърже. Така. Отваряте си браузъра. Вкарвате адреса 192 всъщност, 168 4 1 и му давате да се свърже. След като се зареди приложението, избирате версията на окото, съответно картинка, има още опции, може да си изберете има гифове, които могат да заредят картинка, вие може да заредите. Това, което оставите, остава в момента на светенето. Това е всичко.